Здравейте, пичове, аз съм Флоен и както сте се досетили от заглавието, пускам кандидатура за Private сервера Legendcraft. Така, нека да отговоря на въпросите. На първия въпрос на колко съм година, на 14 години съм, от град Перник съм, казвам се Ивайло. Играя Minecraft от Snapshot 1.7.9. Това ще рече от март месец 2014 година. И ако има още въпроси, на които трябва да отговарям, може да ми кажете в коментарите на клипа, защото само за тези съм разбрал. И нека пристъпим към кандидатурата. Така, кандидатурата, грубо казано, е едно малко стимпънк село на вилиджери, в смисъл изоставено. Така, това е първата къща. Стимпънк, както се досещате. Какво представлява стимпънк стила? Стимпънк стила представлява такъв фантастичен стил, може да се каже. И правилото в този стил е къща върху къща. И за да не се чуете защо там тази къща е, в смисъл тази къща е върху тази къща. И може би както там. И къщите не съм ги обзавеждал отвътре, така че няма смисъл да ви показвам отвътре. Така, това е задължително във всеки стимпънк стил е, нали, да има перка или нещо подобно. Нали, опитал съм се да пресъздам лиани с кливове. Така, комина с пушка. И така, нали, тук пътеката. Пътеката във всяко вилиджърско село е от гравел, но в смисъл техните пътеки са от нали, така, много са масивни. В смисъл такъв, че почти всяко купче от пътеката е гравел. Всяко купче от пътеката си е гравел. А тук аз съм се постарал да е, нали, да са на рандъм места. Да не е толкова често. И това е другата къща от кандидатурата ми. Както казах, нали, преди малко, правилото е къща върху къща в стимпънка. Не съм се старал да е толкова детайлна тази къща. Нали, ето така, като влезеш и, нали, се качваш нагоре. Ето така, тук е така просторно, има изглед, има горен етаж и вече има още по-горен етаж към малката къщичка. Има фенер направен, нали, да виси. И така, това тук е един мост, който съм го мислил повече. Сигурно всичките къщи, които съм ги построил тук, са мислени по-малко време, отколкото този мост. Този мост направо ме изяде. И аз исках да го направя така, като арки да се получи, но не мисля, че се е получило доста добре, но, нали, пак да има някакъв мост да пресича реката. И първоначално аз го бях направил този мост и той се свързваше с ето тук, но това беше празно. И се замислих, че няма никакъв смисъл от този мост, щом тук е празно, не играе никаква роля този мост, и реших да направя просто една... Първоначалната ми идея беше да направя някакъв фар.
Но после се отказах и направих ето тази къщичка. Тя е такава, нали, по-малка направена. И нали, тук има повече детайли по покрива. И да, общо взето е ето това. Сега към другата къща. Това са три къщи, една върху друга направени. Отзад пак с перка, с тераса, която се подпира и да, общо взето е това. Също, нали, пак се качва ето така. Има една такава малка тераска, за да можеш да гледаш. Това там е центъра, ако не знаете, ако не сте се досетили. И да. Ето го центъра с пейки. И ето последната и най-хубавата според мен къща, най-детайлната къща от моята кандидатура. Ето какво представлява. Пак, нали, е с такава къщичка. Тук това мисля, че се казваше воденица, нали, където се върти. Пак има някаква река. Тук има някакво мизерно кътче за риболов. Сега, защо това съм го поставил като метнеш въдицата и да си оставиш въдицата просто. От тази къща се влиза ето, нали, по този начин. Вътре също пак не е обзавеждано. Така просторна къща е. Тук има тераска, нали, малка. На горния етаж, нали, ето така съм го направил, все едно са някакви перила. И вече ето тук е тази по-малката къщичка. Сега ще ви я покажа. Ето тази къщичка, дали тя пак се подпира. Друго. Реших, че може би няма да ви хареше стимпънк стила, който строя, и реших да направя една такава, нали, средновековна малка къщичка селска. И ето така, ето я нея. Тя е такава малка, спретната, детайлна обаче. И вътре, нали, тя не е много широка. Ето така. Нали, не е кой знае какво. И пак с пътечката към един уникално тъп мост. Този мост е, може би, нещо, което представя цялата кандидатура. Нали, тук имаше река и просто не ми се искаше винаги да прескачам във водата и реших просто да го направя този мост, колкото нали, да не е прасно, но и да не прескачам. Така, това е така, една рибарска къщичка, нали, отпред с веранда, за да може да се лови. Нали, тук с саксиите, всичко. Тя обаче е такова. Е обзаведена. Тук има път към мината. Искам да кажа, че това преди да стане на креатив беше survival мод. И ги нямаше ето тези стимпънк, нали, нещата. Бяха само ето тази и ето тази къщичка. И за това имам мина, нали, за диаманти. Сега ще слезем към нея. Долу съм направил, нали, една мина, която се предполага, че е изоставена. Така. Тук имам един спаунър, няма да ви го показвам, защото в смисъл той е просто една дупка в скалата и е направен. И нали, това е тук, бях си направил една пътечка, колкото да стигам до мината. Да, досетих се и за още един въпрос, на който трябва да отговарям.
Дали ще снимам в Legendcraft? Ами, със сигурност ще снимам. Просто няма никакъв смисъл да не снимам. Защото аз ако искам, нали, няма никакъв смисъл да не снимам. То няма смисъл да се кандидатирам, щом няма да снимам. И да. Ето я и така мината. Нали, тя се предполага, че отдавна е затворена и отдавна е изоставена. И нали с майнкартове се стига до това. Нали, с пайежини, с ето тези подпорите, дървените. И това по принцип ето тук са затворени ето тези поради срутване, нали, в някакви филми съм се вкарал. Обаче това не е, например, смисъл това не е така мина декоративна, а това е истинска мина. Мисля, че ето този тунел продължава на там около 700 блока. Това е истинската ми мина за диаманти. Поне преди беше, сега е просто изоставена мина, нали, с честовете, така. Надявам се клипът да ви е харесал. Това е краят на моята кандидатура. Надявам се да влеза в Legendcraft. И да, това от мен и до скоро.